Здравейте, днес ще ви покажа как да си изтеглите различни стилове на CS. И първия сайт започваме от това този сайта, който искате да си изтеглите стила. Натискате тук и трябва тук излиза различен сайт. Ако ви излезе този сайт на Диафире, натискате тук и си изтегляте стила. Но зависи не само на Диафире, има и други сайтове, които могат и там да се изтеглите скинове, не е задължително на този сайт. И чакаме да се изтегли скина, докато се изтегли. Той вече се изтегли както е. Имаме в скина, искаме тази папка и ето тук материалите. Влизаме в папката CS, вече натискаме тук и влизаме в CS Strike. Искаме там и Custom. Натискаме Custom и тук има различни видове стилове. Правите да папка и задържате така, задържате в един файл и вкарвате всички в този файл, в тази папка и трябва да върти и готово. И днес ви показвам как да си изтеглите скин на CS 88 версия. И това е. Чао! Ще се видим пак!